Крем сиренето се разбърква добре с сметаната и ванилията. Добавят се яйцата, захарта, брашното и пак се разбърква до хомогенизиране. Морковете за плата се обелват и се настъргват. Брашното се смесва с бак повера, индийското орехче, канелата и ванилията. Олиото се разбива с 2 вира захар, добавят се и яйцата и отново се разбива. Течните и сухите съставки се разбъркват до хомогенизиране. Прибавят се и морковете и пак се разбъркват. Половината от морковеното тесто се слага в посланата с пергаментова хартия форма с махащо се дъно. Върху него с помощта на лъжица се разпределя половината от крема. Следва останалото тесто, а най-отгоре останалия крем. Пече се в загрята на 170 градуса в фурна за 50-60 минути, като последните 20-30 минути се покрива с алуминиево фолио. Охлажда се. Крем сиренето за глазурата се разбива с маслото, сметаната, ванилията и захарта. Десерта се намазва хубаво с глазурата. Охлажда се, нарязва се и се сервира.